По пътя си към земната повърхност, газирана вода Михалково се обогатява с минерали, които я правят полезна и вкусна. Михалково е единствената естествено газирана вода в България. Михалково. Водата от Родопите. След обявяването на извънредните мерки заради заразата с COVID-19, безработицата у нас бележи ръст. В периода 16-20 март в бюрата по труда са регистрирани близо 7000 безработни. Правителството обяви пакет от мерки, според който се предвижда държавата да плаща 60% от заплатата на работника, за да не бъде уволнен. Това обаче се отнася само за пряко засегнатите от извънредното положение. Работодатели настояват правителството да подпомогне бизнеса като цяло, а не само отделни сектори. Фабрики, създавани с години, има опасност да рухнат за нула време. И трагедията не е толкова страшно, че ще загине една компания. Добре, бизнеса на господин Хикс ще загине, но проблема е, че няма да има всъщност работеща икономика, която да възобнови и да възстанови държавата. Така че заедно с мерките, които се взимат за здравето на хората, трябва паралелно да работим и да се работи и в тая посока, защото наистина това са сериозни неща и тук не става въпрос за печалби или за натрупване на богатства. Тук става въпрос просто за оцеляване на сектори. 45 000 души са заети в мебелното производство у нас и голяма част от тях са застрашени, защото перспективата е от следващата седмица да започне затваряне на предприятия заради липсата на поръчки. Бизнесът няма толкова голям резерв да може да издържи в продължение на няколко месеца да плаща заплати на работници без да бъде произвеждан на продукция. Спряха категорично постъпленията и ситуацията наистина не е никак добра. Цялото интервю с Галин Господинов гледайте в рубриката ни Новини Плюс. Апарат за дихателна вентилация ще бъде закупен от групата Общински съветници от местна коалиция ГЕРБ-СДС в Общински съвет Добрич. Той ще бъде дарен на Добричката болница за лечение на пациенти с коронавирус. Необходимата сума от над 30 000 лева е събрана. Договорът за доставка е подписан. Очаква се апаратът да пристигне в лечебното заведение до края на следващия месец. Lions Club Добрич обяви дарителска кампания сред своите членове и симпатизанти за набиране на средства за закупуване на един апарат за наблюдение на функцията на белите дробове чрез изследване на кръвни показатели, от който спешно се нуждае инфекциозното отделение на многопрофилната болница в Добрич в борбата с COVID-19. Цената на апарата е малко над 18 000 лева, като за целта е открита набирателна дарителска сметка за закупуването на медицинската техника. Идеята се родила спонтанно, когато Божидар и майка му Айли се натъкнали в социалните мрежи на призива, че многопрофилната болница в Добрич се нуждае от средства за закупуване на дезинфекционни апарати и консумативи. Лежим, гледаме си в Фейсбука какво има, играем игри, учим уроци и попаднахме на това клипче на Тихомир, изгледахме го и след като го изгледахме, Божито стана, отиде оттатък, взе си касичката и каза, мамо, тези парички да ги дадем на баткото, да помогнем на дичицата, на хората, на всички, нали, за да по-бързо да се преборим с вируса. Момчето събирало парите за тротинетка, но игрите с приятелите и тренировките по футбол му липсват повече, затова е решило да помогне в борбата с коронавируса, като ги дари. Взе ги от касичката, мамо се обади на чичката и ги дадахме. Просто искам тези вируси искам да се махнат. Да играем свободно навънка, чист въздух. Близо 37 000 лева са дарени до момента на Добричката болница от частни лица, фирми и общини за закупуване на медицинска апаратура, лични предпазни средства и консумативи. По пътя си към земната повърхност, газирана вода Михалково се обогатява с минерали, които я правят полезна и вкусна. Михалково е единствената естествено газирана вода в България. Михалково. Водата от Родопите.
Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност. Денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ. Бърза реакция с мобилни екипи. Монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение. Инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.